нормативната рамка при желание от нейна страна да реши абсолютно всички вечно правни проблеми в обхвата на бъдат централен. И пари, разбира се, за обезщетяване на собственици и други подобни. Един вид, всяка идея, която може да се измисли и би била добра, се ползва с обществена подкрепа, при наличието на финансиране може да бъде реализирана дори засягайки и частни имоти. Това е едно от важните неща, което трябва да се знае. Другото важно нещо е, че има два начина да се постигне някаква защита на граждански интерес в тази насока за по-доброто развитие на града. Едната страна е със съдействието на общината. По-лесна. Общината сама търси добрите идеи и сама ги предлага за гласуване и решение в Общинския съвет. Другото е, когато вижданията на общината се разграничават примерно от идеите на това гражданско жури. Защото това гражданско жури може да има някакви идеи, които са по-добри според него, но не съвпадат изцяло с вижданията на общината. Тогава, в крайна сметка, в България има нужната законова база гражданите да участват пряко в управлението и на общината. Имаме си конституция, която дава това право. Имаме и закон за допитване на народа, който ни дава правото да правим подписки. Да искаме наши проблеми да бъдат внесени за разискване в Общински съвет. Имаме право да направим местен референдум, с който направо да издадем акта, в който смятаме за правилен. И общо взето, след като няма тук представител на общината, не мога да говоря за конкретни проблеми, които може би са решени, може би не са решени, ще стане ясно на един по-късен етап, когато се видят идеите и какво засягат те в самия район. До тогава просто трябва да се знае, че всяко гражданско общество, включително и нашето България, има възможностите да защити интересите си, включително и в такъв проект. Какъв е обаче площад Централен? Площад Централен на времето е бил периферията, завършващата част на обществения и търговски център на Пловдив. Нещо като едно пространство пред някогашната площ на първото българско изложение, в последствие Цар Симеоновата градина, която се оформи пред него. И той през десетилетията така и не успява да получи някакво градско съдържание. В последващите години той се оформя пък като площад на властта. Място, където се провеждат манифестации, там имаше временна трибуна, последствие и една по-стабилна конструкция беше изградена, после манифестациите спряха и общо взето площада така си остана без някакво съдържание. Когато започна реконструкцията на Централна поща, беше унищожен всъщност не един, а два жилищни квартала. Бяха унищожени. Пощата придоби тези монументални форми, които има сега. И всичко това стана с унищожаването, цената на унищожаването на няколко сгради, които сега биха били паметници на културата. Нямам сведения дали тогава са били обявени за такива. Една от сградите е сградата на Кудово, която е подарена, ако се не лъжа, на град Пловдив, от големия пловдивски благодетел. Срещу нея още една сграда, след нея една сграда, която е паметник на модерната архитектура от края на 30-те години. Самата поща е префасадирана, тя също е била архитектурна ценност в вида си, в който е била построена. И двата квартала зад пощата, които имаха характера и архитектурата, и настроението на сградите по Иван Вазов, на знакова за Пловдив улица. При унищожаването на тези квартали, в старанието си в тези години да се постигне едно открито архитектурно пространство, по модела на тогавашните тенденции в модерната архитектура, пример град Бразилия, с огромните му празни и бих казал безжизнени пространства, се стигна и до разкриването на Римския форум,
на град Пловдив. Което беше едно щастливо обстоятелство, че при унищожаването на толкова ценни за град Пловдив пространства, все пак беше открито нещо, което също представлява ценност. Трябва да се внимава и да имаме отговорност, може би, и към бъдещите поколения, да не изровим всичко, което да се разпадне, после да трябва да го заменяме с чисто нови археологически останки, което ще е най-лошо. Доброто е, че все пак античната архитектура се подчинява на много строги правила и закони. Това е думата ордер, нали? На някакъв ред, така че възстановяването все пак е възможно, така в голяма степен да е достоверно, за разлика примерно от възстановяването на средновековни паметници. В един такъв голям проект археологията всъщност е най-ефтина. Въпросът е какво се прави след това. С консервация, реставрация, социализация и така нататък. Архитект Курто даде няколко примера за други страни. Аз съм имал възможност в Алжир да видя Тингат. Това все пак са открити градове. И Пловдив, и София са живи градове в момента. Не може да се иска такава панацея и толкова да се мисли с тексаски размери специално за археологията. Действително може да се разкопае целият форум пространство, обаче след това как ще се извърши социализацията. Видях тук на брошурата, че има лого на археологията, известна като норвежката програма. Това също е едно така добро решение. Виждаме добрите резултати при стадиона. Това, което може да се направи според мен най-безболезнено в момента е една допълнителна представителност на северното пространство на форума при Одеона. В момента, знаете, има проблеми с тези 3-4 малки магазина, които трябва да бъдат премахнати, за да се направи проект да бъде свързано с площада чрез стълбище, но е нужна и много по-голяма социализация на самото пространство. Аз също не съм много голям привърженик на анестилозата, т.е. на вдигането на античните паметници. Още повече, че ние при нас нямаме запазени много част от тези архитектурни елементи. В други страни това действа много впечатляващо. Всеки казва, вижте как е в Еспес, вижте как е в Тингат. Да, така е, но там самите разкопки, самото археологическо наследство не претърпяло тези катаклизми, които се случват на нашите ширини. И действително аз това апелирам да има баланс във всичко, да се действа по-внимателно, по-добре да се направят няколко качествени обекти, както споменах. Стадиона, при Одеона може да се иска още при Северното Амбулацио. И общо взето е това, което искам да ви кажа. Може да не звучи като на археолог, обаче според мен трябва да се действа по-внимателно. Тези неща са стояли 2000 години под земята, трябва това да се има предвид. Не е задължително абсолютно всичко да се разкопае, защото ние първо не знаем, ние може само да предполагаме какво е отдолу. Колко ще е репрезентативно, какъв интерес ще предизвика това нещо, ние не знаем. И всякъде, където се копае, трябва да се мисли и след това за реставрация, консервация, социализация. И действително, западните профилеи все още там се развиват разкопките, имат още време колегите, които работят там. И ще видим как
техните резултати ще се впишат в цялата стратегия за пространството. Между другото, в София се обмисля подобен сценарий за разкопаване на площад Света Неделя до църквата Света Неделя. Там също се мисли за стъклен площад, но отдолу със сигурност се знае, че има доста неща. Много се различават Сердика, тъй като там е много по-силен късно античният, по-скоро рано византийският след 323 година и тук в Пловдив, където при нас е по-силен всъщност античният период, 1-2 век, докато рано византийският не е толкова силен. И тъй като все пак е сложена тая дата 2019, културна столица на Европа, София имаше късмета инфраструктурен обект с финансиране голямо от Европейския съюз и други фондове, метрото. Там има много добри резултати, въпреки че все още не е цялостно експонирана, не са цялостно експонирани находките, но и там прекрасни разкопки се направиха, в момента се търсят пари за консервация.